Сега отново оставаме на територията на Народното събрание, само че за да ви разкажем как обществена поръчка за 250 000 лева всъщност ще доставя кафета и вода на народните представители. Някой това им стори огромна сума, само за кафе. Така че Марина Стоименова ни разказва повече. Напитката на приятелството, така е известно кафето и задължителен елемент за успешни преговори. Прецедент в българския политически живот създадоха лидерите на ГЕРБ и ДПС, като се срещнаха инцидентно на кафе в заведение в Кърджали. Кафе и баклава белязаха историята в парламента. Което в момента мога да кажа е, че се намираме на ръба на наистина исторически компромис. Но в политиката, като че ли, около кафето се водят повече войни. И ще ми вземат кафеваргата. Кафеваргата ми за турско кафе, където прави. Ако ми откраднат, вече за нея ще се разправя. И до днес, въпреки риска от подобни спорове, депутатите предпочитат да си имат кафемашина в парламентарните стаи, на собствени разноски и по свой вкус. Искат или не обаче, народните представители ще разполагат с 80 000 лева за кафе през следващите две години и с още 120 000 за минерална вода, без ДДС. Колко кафета са нужни на един депутат, за да може да мисли и да работи добре? Аз мисля, че това е въпрос на индивидуална преценка, на физически възможности, понякога и на лекарска забрана, но при всички положения е умерено. Откъде да знам? Някои пият по едно, някои пият по 10. Едва ли би било добра индикация, ако колко добре мисли един депутат се определя от количеството кафе. Всеки предполагаме индивидуално. А индивидуално? Пия повече кафето, отколкото ще си призная пред камера. Предполагам 4. И ако имам комисия, и там в комисията понякога пия. С безплатните кафета и вода, освен себе си, депутатите ще черпят и гости на комисии. Не може да дойдат гости и ти да не ги почерпиш нищо. Не е редно, разберете. Това е елементарно нещо. Не е било разточително, не е някаква машина за хората да ходят с термос или каквото да било. В рамките на комисията по правни въпроси употребата на кафе е минимална и по-скоро действително там имаме огромна икономия в разноски. Що са нужни 80 000 лева за кафе за две години? По-скоро е дадена една максимална стойност, която при всички положения в конкуренцията и в състезанието ще се намали. Едно безплатно кафе за депутата струва на парламентарния бюджет 26 стотинки, а много грубите сметки разпределят по 500 лева годишно за кафе и вода на всеки депутат. 500 лева в кафето, не смятам, че всички колеги ще могат да изпият. Може и да е в повече, нямам представа. А дали 240 000 лева за кафе и вода е много или малко, депутатите не могат да сметнат. Много и малко са относителни понятия. Нали, на мен 4 милиарда ми се струват много пари, но се оказа, че са недостатъчно да се санират блоковете в България. Ние не се занимаваме с тези неща. Освен, че не се занимават, оказва се, че депутатите и не пият твърде много от безплатните кафета. Не им харесват особено, а и не винаги им се пие в часа, в който им ги дават. Знаете ли колко спестявате на бюджета на парламента, като не пиете вода и си купувате сам? Не, стига сега. Ти отиде в безкрая сега. Никой не е дошъл нито да спестява, нито пък да пие в несвяз. Аз не вярвам някой да си взима кафе за вкъщи или да си взима бутилки за вкъщи. Откровено казано, избягваме го във всеки случай, в който може да го избегнем. Да. Вие спестявате едни 500 лева на година. Проектирате доста свободно логически такава връзка. Ние имаме светъл пример. Имаме пример, който пестене на кафе, после не слизаш от хеликоптера. Вижте ли колко е добре, нека и ние да пестим и после с хеликоптерите. Политическата история на кафето помни много символи, свързани с него. Например, вероятно като знак за мир, Бойко Борисов поиска турско кафе на прословутата си среща с Лютви Местан преди време. Но ако депутатите искат да водят преговори на чаша безплатно кафе, няма да могат да играят с символите. Депутатите обаче нямат право да се глезят с предпочитания. Сорт Робуста и сорт Арабика са двата им варианта, при това те никога не знаят какво има в чашите им. Единственото, което могат да добавят, е захар. Аз пия безкофеиново кафе с мляко. Чисто, без нищо. Като всички други. И късо. Нормално с повечко захар. Ами аз кафе не пия по принцип. Енергийната напитка ми действа добре, когато не съм се спал достатъчно 8 часа и половина, примерно. А когато заседанието е повече от 8 часа и продължава и в малките часове на нощта, нито повечко захар, нито енергийните напитки помагат при съсредоточаването. Колеги ми споделиха, че в момента в стола на Народното събрание алкохола е свършил. Просто защото по групите е раздаден и сте се накъркали всички. За Здравей България, Марина Стоименова.